Здравейте, приятели! Само да ви кажа, като за последно съм набомтял огъня. Това е като клип да застъпа първи и втори епизод. Бабза още го няма, още го ви ръба, ама дали ще хване нещо, не знам. Не знам дали ще го видите. Там в далечината се вижда на носа, ама нищо не се вижда. Една светлинка от челника му, явно му привършва батерията на челника на фенерчето. Аз нямам много батерия в телефона, утре ще заредя телефона в колата. Като цяло плана е за Ахтопол да слизаме надолу. Ахтопол се не морят с края турската граница, ще видим какво ще стане. Дали ще слезем. Така че за днес толкова. Смятам да пия още една бира, да се опитам да го да изчакам преди да препадна тотално за сън. Защото вече не издържам. Стоби най-голямата жига под чадъра под сянката. Аз се поспах на столчето, заспах си тъй. Дясната ми ръка малко изгоря на слънцето, ама намазах се с цикатрадина крем. Мина ми веднага. Много хубав илач, за тези, които не знаят. Препоръчвам го. Цикатрадина на мас. Всичко лекува. Изгаряния, обриви, пъпки. Идеално е. Мене се ми е кефка цяло тук на лагера. На плажа седа се пред огъня. Наклал съм си го, топля си ми, не усещам студения бриз от морето. Мая спи до мене. След малко ще се влизам в палатката и ще видим Илия дали ще донесе риба за закуска. Лека нощ за сега от мене и до сутринта. Так се отворих още една бира в чакане на Илия Бамзото. Тама му звънах по телефона, вика: Никълве, мама му стара, вика му, значи съм на път да спечеля от Бога, че Никълве. Му викам. И се отвори още една бира, да изчакам още малко дали ще се прибере. Само да видя Мая къде отиде. Ще аз нямам съмбуркане. Не се ли съмбуркаш, мамила? Какво правиш? Това е новия ми челник Любен, или както там беше, много по-мощен от моето китайче на нормални батерийки. Здравей, мила, как си? Прави ден. Там някой святка на скаличи. Кой си ти, бе, батко? Аз се видя като свет на... Не, животно е. Животно е. Да. И му святкат зъркеличи. Прилича ми на див зайк. Майко, защо оставих аз съчмите на прашката в колата? Аз щях ти плата на тебе. И прашката остави в колата. Много мисля да ги вземам. Илия ми вика за коти. Към му стрелям по мишени ще се прави. Избяга. Аз знам, че тук надолу има всякакви такива гадинки, големи като невски овчарки. Той беше по-голямо от моята Мая, бе, да еба мамо. Голяма гадинка. И нещо само да ви кажа, приятели, от детинство, от 11 годишен, последно бях тук по тия места. Майка ми беше майстор готвач на една кръчма. Само да изключа челника, да ни пречи. Тук има най-ярките звезди на това място. Може би след обсерваторията в Рожен и само тук съм виждал те наречените падащи звезди. Метеорити, метеори и тем подобни. Август месец буквално десетки на
всеки кръгъл час. Само гледаш небето и гледаш как падат. Уникална красота. Иначе да ви призная, това е моята първа палатка на плажа. Първо диво къмпингуване на плажа, така че наистина си е яко изживяване, макар че съм само с кучето. Защото Бамза отиде за риба, която още не му е да фани. Вече даже почна да смее. Но за мен е си яко, защото сме сам двамата с майчето. Диво е, готинко. И сме с двамата. Нали тъй бе, майче? Спиш ли, мила? Айде, допивам бирата на 2-3 гълтока и лягаме да спим. Ай, обещавам. О, мило, теча. О, и аз много това обичам. Общо взето изглежда това ще е за тази вечер, понеже вече нямам почти батерия на телефона. Но утре продължаваме с пълни сили. Вече се търси ново място за нощуване. В момента сме на Иракли и тук се намерим един домашен любимец. Ще го вземем ли? Не. Вземи го за дечето, да си играе с него. Той е малко страхлив. Ай! Малко е страхлив. Мале, бахче, сокака, къде са? Надънем ми от тая стара планина. И така, скъпи приятели, вече сме на Иракли. Тук, между другото, стара планина, страшна гора. Намерихме си едно местенце и огнище са ни оставили. Сега ще се разпънем, ще се опънем. Ще опънем палатката. Ще се изготвим, ще пием по една бира. Само да го гледам аз малко тук. Тук някакво дире явно е минала река. Май ела тук, не дей много да щъкаш и да ми се губиш от погледа. Или я разтоварва столчета, молчета от джипаро. Тук моля по някакъв начин да нагласа телефона да го закрепа да снима. Аз пък взех, че го закрепи, бе, брат. На къде снима? На ниде. На чистачките. Или е така на огледалото. Пак ми хваща. Как да го нагласа да му е да снимам да такова? Тук няма стане. Го измисля някак сема. Палатката... Пале мамо. Ми да, там някъде ще трябва. Тук гледам. Той не му е се новелира, бе. Малко вятъри ще го духне, обаче тук са ми оставили ини въженца. Светски опашки и сега ще гледам да го накандърдисам да го нагласа. Телефона. Оп. Така. Снима ли още? Уж снима, добре. Ама какво снима? Фокусирал съм аз. Добре. Чай докато разговарям, ще спуша една цигара, аз камери не съм. Почвам да ти върти. Стръкта като ма изгорема. Черпил. Брежи, ще обръщаш ли? Май ела тук, че и не обръща колата. Май ела тук, казах.
Така, приятели, общо взето след много въртени тук около 10 пътеки коларски пътища на Иракли намерихме това място. Плажа е близо. Ще видим, ще го търсим ли. Бяхме стигнали до един плаж, ама до него се слизаше много лошо. По една козя пътечка буквално. Илия вика, дай тук, и ние хора опънали едни огромни палатки работи. Му викам, брат, мани, то е голямо. Мъкнели за една вечер и утре сутринта ще връщаме на обратно и към другата локация. Май, ела, ще стъпче Илия къда назад. Ей, Иване! Тя милата горката се сгърчила колата на 4 ката. Света да седи да пътува. Бачи голямата раница, дето извади. Викам бачи голямата раница, дето извади, пък там тръгвала. Ама май му и дъщеря, като гледам, бо няма да отиде. Много мило. Ние да помощники на пръв. Пренасам да кажа. Докато тренирам малко бойни изкуства тук с бродата и мачите. Ние ще пием и направим една салата, нещо мезимче. Пуши нормала. И така сега ще пием по една бира и после ще разпъваме лагера. Пак ли зеление му е? Стола, тарикат. Окей. О, ще се почне. И така на Иракли сме. Тук в гората Стара планина в Балкана опънаме колата, намерихме много спокойно лиценце. Така ли още не се опънаме колата, пътя ще я опъни. Ама тук не знаят, че е много бързо да започне. Отидем по една две бири, даваме по една салата и сме измени на това. И цял седне към плажа
магазин. Къде надолу ли? Си го запомнил пътя. Ху. Айде, майче. Да не отиваме пак при уните кучета. Вече сме на плажа. Илия от качалника ще влиза в морето, гейти поста. Вълни и мълни. Да не се натам, че имам листи. Тук едни хора си правят плажа. Да, Иракли, не се закачи, елата. Елата. Don't worry, don't worry. Don't worry. No aggressive. Just a joke. The doctor just a joke. Just joke. Sorry. Майя, ела тука. Ела тука ни действа. Виж. Айде сега ще поиграем. Айде пускам те играем. Айде. Айде обещавам. Както вече разбрахте, на Иракли сме тук в една горичка в Стара планина. Общо взето всичко тук е гораде. Хамаците сме опънали, вече опънаме и палатката. Масата тук е ядени, пиени. Или е направено телешко месо. Само разряза за малко мезе. Буквално закусване още не сме го изяли. 2 кг телешко взех от Сливен. Моето легло. Неговото е в процес на приготвяне. Приготвяме палатката за спане. Все още е светло. Ще хапнем, ще пинеме. Като се изморим, лягаме да сме. Тук имаме разни комшии с палатки, кемпери, каравани. Може да дойдат на гости да почерпат, като не свърши пиенето, знаем ли? А пък като ги гледаме, те се подготвят за вечерта. Тук си имаме огнище. Илия вика, запалят ли огън, палим и ние. Викам му, чакай. Викам, аз без огън не мога мина, трябва има романтика. Той, стани панер. Какъв панер, бе, брат, всеки дошъл, тук си прави веселото. Бягме на плажа, одея, той се самбурна, макар че имаше мъртво вълнение, рискува му. Имаме си всички удобства, може да се каже, подслон, зарзават, ядени, пиени и купона е на макс, нали те, бе, бамзи? Ай, по сила ли го тучи, ще се гушка ти тая вечер с кучето. Ти с кучето. Понеже програмката ми дава да комбинирам 20 клипа в един, да ги коментирам, аз да ви покажа само, аз без огън не мога. Романтика, романтика трябва има, романтика. Който е море, планина, без огън не може. Лекичко тече, сега е малко взривоопасно. Пък имаме и небокус, тук харчики, марчики за горени. А пък нещо, турбичките ни са дефицит да си ги носим в цивилизацията, да ги изхвърляме. Така че, както и преди съм ви казвал в моите клипове, горете си бокуците. Ако не, в чанчичката и си ги носите в цивилизацията и си ги изхвърляте. Не да зарязвате навсякъде. Бокуци. Бамза, повелителя на светлината, както винаги ще пали Петромакса. Добре де, помоли ме да ти услужа и да го хвърля да ева. Ай, мистер Петромакс, ще има ли светлина или? Нека бъде светлина. Ще му пари ли? Ох, май, мистеро. Тото и бебешки номер чорапи, бе. Даже и за бебето ти са малки.
Петромакс. Той то чорап много зле изглежда. Що няма? Здрав ли? Здрав е уж. Дел. Дете е имам други, ама не са. Викай щупен коста. Като и здрав, нищо сте. Майче, комо моето момиче? Кефиш се Морен Балкан, а? Абе, кастара по една си нея. Нашия Балкан си най-убав. Ще ми умрем от Родопче посред лято. 10 градуса, 7 вечерта. Ти разказах за една история таксиметърджията, дет ме разправя. Че ми вика ни на ресторанта. 6:30 вечерта минават сервичорче. Вика, август месец по едно одялце да раздават. И викаме, що лято е горещо, кой одял, кои 5 лева, вика, с полчаска свидетелството, вика, пана температурче, вика. 10-15 градуса и минава сервичора и му викаме, ай, сервичорчето, останаха ли още одела? Прижадня ли ма? О, мачи, манчето се умахала. Кога? Че не те видях. Значи пак трябва да се помня. Че ми се схвана ръката, го държато и нищо. Разкоръчо! Майя, не. Майя. Ела тук. Аз го чистя да нямам мазно, да не такова, тя отиде да топна носа. Дей, баб! Кучиш към работа. Облиза ли го ма, Петромакс? Се пукне. Ще вариш чесак бърсак. Няма с такото. Ма ти стъкло ли носиш резервно? От него ще взема неговото тако. Аз то той е пукнато. Пукнат ли? Че ма питам, аз толкова съм погледнал. И какво става като е пукнат? Не стане. Ко няма пали? Издиша и прави пламъки. Яс. Трябва да гори вътре в чорапа, не в пламък. И тя е моята изгаснала пак. Той постоянно трябва да му регулираш таковата да ева. Печила. Малко го припаля пак. Здравейте, приятели! Тук сме на Иракли в Стара планина, на нашото семейство с Илия, където намерихме. Това е господин Андрей, който срещнахме, когато разкарвахме кучето над вечер. Господин Андрей е сериозна личност, интелигентен и в момента ни дава съвети за места, локации. Ние, между другото, разказвате като моя Уичо депутат, така на широко, увлекателно, като поет, описваща цялата картина живописно. Господин Андрей сега ни зададе няколко... Не съм професор, не мога да не бъда лечовиц. Зададе ни няколко локации за посещение, като например пещерата на Бастет. Странджа планина. Да, в Странджа планина, опътина как да стигнем.
разкри ни няколко места за палатки, диви плажове в Северна България, Езерец, Дуран Кулак, Крапец. Скрапец, да. Три места. Езерец, Шабла, Езерец, Крапец, Дуран Кулак, юг, север. И след това е вече в Румъния си. Вие може да отидете и до там, нямате никакъв проблем. С кучето може? Никой не те спира, бе. Той вика, че не Ма било никой вече не типозно. спира по границите ви. Аз знам Само за на сръбската тия. граница. Аз знам за, че с Шенгена вече се минава свободно, ама защото не носа... Вече с тотално. Аз точно на значи първите. отиваме Не носа паспорта с мене на кучето и... Първите, които се минават. Аз понеже им казвам, че отивам до Одеса и те ме пуснат. Дори и тези украинците ме пуснаха без проверка. Значи купона ще пълен. Купона вика ще пълен. Той радио още ли има батерия, бе? Още ли има батерия, викам, той радио чипи. В него още. Не, то, защото е на соларна батерия и аз... Соларна ли е? Да, и се зарежда допълнително в тока, може да работи на нормални батерии, аз носа Се допълва сигурно. нормални батерии, така. Моята господичка къде отиде? Вътре ли влезе да спи? Майя? Да не те издък чакалите посред нощи, ята бе да къде избяга. Вътре ли легна да спиш? Няма я, а? И пак се появяваш зад мене. Да. Пак се появяваш зад мене. Само обикаляш. Значи викаш, че е трите малинките диванета, дето се нахъсваха на моята твоите. Именно. Именно. Тя моята на дивите животни се ежи, ама за домашните е много дружелюбна и се плаши от тях, особено тъй като я насъскват. Това е всичко за сега от това видео. Повече в следващото. Вече сме точно полунощ. Андрей се тръгна преди няколко минути от седянката. Проведохме един изключително дълъг, ползотворен разговор с него. Мицо. Да, професор Мицов. Разказа ни много за дивите места за кампингуване по Северното Черноморие, чак до Одеса, къде можем да ходим. Записвахме си, правиме си записки. Ще обиколим евентуално българските на север, ще видим. Аз иска да остана. Какъв ще е плана его? Или вече иска да остава? Кой? Хем Балкан, хем море. Балкан е море, за утре имаме покана за плажа, да наводят на кръшма. И някой нудиска. На нудистките. Тя нали я видя тая къса беше пуснала тук под цици младичката по пътя. Какво? Една младичка с баща си ли с кой беше отиде надолу по цици, па се върна баща и с една огромна раница 120 литрова туристическа, па се върна, двамата си много лапи, какво стана, ние не можахме да разберем. Маленко 3-4 годишно, викам брат му, викам, дай дъщеря му. Той вика, аре, ходят на нудистки плаж, вика, дъщеря му. Викам, бе, дъщеря му, викам, ти не му да е жена му. Тени хора, бе. Какви хора? Не е дъщеря му. Бе, как не е дъщеря му, този беше 80 годишен папардак. Пред баща си гола ли, бе? Че що да не е баща й? Бе, какво? Или е спадна в размисъл и страсти. Аз викам полунощ, ще дай да допиваме, аз имам тук един козел още за допиване и да спим, че. Козел му. Да те и бе коча после. И кучето му се спи вече приляга тук долу горкото. Иначе Андрей ни наплаши, вика, тук има, вика, мечки, вика, чакали, вика, вече кай огозгва всичко. Май ще трябва да подмена батерията на челника. Аз трябва да гася Петромаха. Как ще гасиш Петромаха, бе? Петромаха ги държи на разстояние, бе. Тя вече ли си?
Да. Трябва да отидем до някъде обзор, Що? да вземем газ и провизии. Аз имам от моята газ в... Знаеш колко ме? Иди я знам, някъде на трета шишия, бали малко. На литър. Към литър. Добре. На литър казах. Де да знам колко е. Чай бе раници. Чакай бе. Ти изкара камуфлажната с манджата на кучето страни. Не, мисълта ми Петромакса трябва да работи цяла нощ, защото Снимаш ли? ще държи, да, снимам. Прецени го, около 330 мл. Няма стане. Трябва още 330-350 мл, бали малко. Майя, кем Не това сложи, бе. ми се кепна от прием, а сега ще стъпча като ли седна. 2,6 сложи. Ари мила, айде да не те стъпча. Ела тук, ела. Ела, миленко, моя прекрасна, тя красива, да. Баби, черната фиянка, пуканка мръсна изгорява. Много си хубаво. Моето диване, събрана с Андрей за една разходка. Колко? А? Снимаш? Да бе, снимам. Казвай. Нищо. Не, нищо да говоря пред камера. Нека вечер. За сега продължаваме на сутринта. Добро утро, приятели, 9:30 на Иракли сме. Силия решим да останем поне още и тая нощ, и те са разпънали. Мързина да събираме обратно. Вчера Андрей вика, много хора вика, то са поизпразни, вика, защото бяха дошли за сълта неделя. И понеже вчера имаше тук едни каравани кемпери, а пък вече не ги виждам, а палатките седат пък по тия палатки никой не видях, викам на Илия, аз според мене има хора от София, едно друго, дето си го знаят това място. Тука, Диво, Пущинак, изглежда не са бара, не са краде, хората идват, оставят си палатките, примерно на пролет. Разпъват ги едно от друго, седат си тук и събота неделя си идват на палатки. Много хубаво място. Тук даже до нас има още едно по-широко място. Още по-хубаво. Или че тук видя ли го това място? Направо футболно игрище може да играеш. Да, бе. Отбелязвай и локацията на GPS, координати, ние ги записвай, другия път ще знаем. Измисляме 5 бона за една каравана, стоварваме я тук и идваме гаци, искаме кеф, майка. Жената, детето, чебето или отива в цивилизацията за провизии, понеже сме някои работи на изчерпвани цигари, няма. Май, елатка. Ще те набия, не яш бокуци, шишарки, желъди, каквото има по земята. Ей, диване, ела тук казах. Голямо идиотче, само ми проваля клиповете тук, само били правиш. Айде или отива в цивилизацията за провизиите, не оставяме тук. Да. Ние оставяме тук, в Пущинака, го чакаме. Илия, гледай се върнеш скоро да не скучай. Че и батерия на телефона нямам. Не мога да намеря кабелчето, ще да разпъна соларката да видим дали работи. Бай-бай, Илия! Бай-бай! Имаш повече цигари, бе? Я дай една-две. Няма го ползвам, аз в огнището си пърлям фасовите. Вечер ще запаля пак един огън. Да пригорим бокуците.
Bye bye baby. Може да следиш покривката. По някое време. Го замеря къде стори обести си. Цяло сега ще измайстора малко палатката, тук ще сложа 2-3 камъка да такова, че съм те в край, който ти разпрем. Почвам да измайсторявам палатката. И така, приятели, както знаете, на Иракли сме. Днес е вторник, четвърти ден откакто странстваме с Бамза из България. Вече знаехте, че слязаме до Родопите, но беше някакъв кучето. Мъгла, 7 часа вечерта, 8 градуса. В района на Смолян, Пампоро, Смолянските езера, просто беше някакъв ужас и яд. Не, че не бяхме екипирани за подобно зимно условие. Моят спален чувал е много хубав, с критичен диапазон до минус 10 градуса. Обаче овис идва малко зимен. Тая вечер, за разлика от предните 3 вечери, спах доста добре и удобно. Явно терена, където тук сме опънали, палатката се казва думата. Терена е добре отдолу. Опънах кожите, беше ми мекичко, хубаво и доста топло. Та чак почва да се потая и много бързо излязах от спалния чувал, че спах за втора вечер само по войнишкото лекотено одяло за вид, което нещо пък на плажа на Царево предната вечер нещо наснах. Изглежда ме удари. Понеже имах малко сутрешни примеждия с туалетта и се наложи да пия лупедиум. Но днес всичко си е наред. Мястото ни хареса много с Бамза и решихме да останем още поне един ден тук. Понеже Андрей вчера обеща, каза да го потърсим на плажа, където ми е опъната палатката и да ни разведе до някаква Мая, ни остави птичката Молет до някаква печова колиба, която са вдигнали още на времето 70-те години, когато са почнали да идват да къмпингуват тук на Иракли, си правили там купоните нещо като летни дискотеки, нощни събирания, различни къмпингари. Каза той емблематично място, вика, за нас. Беше случайна среща, още веднъж казвам, тъй като кучето не ми дали мира, беше много неспокойно и реших да я разходя тук из пътеките по пътя, където минават колите. И между другото, човека понеже се занимава с зоология, лицензиран съдия, каза, в България и в Европа по оценяване на различни породи кучета за грациозност, възпитание, поведение и така нататък, почти веднага разбра каква е кръстовката на Мая. Понеже той ме попита това кръстовка на Пойнтър и Дракхарт ли е, аз му казах за бащата не знам, но майката е унгарска визуа. И той вика, да, вика, ти също са, вика, от рода на Пойнтър, ти вика, значи почти го учих. И вика, човека, понеже той е тук с жената и 3 малки кучета, които бързо навикаха Мая на плажа, вика, още вика, като стъпа, вика, кучетите на плажа. Вика, самата град е поход с стъпката, вика, и разбрах, вика, че в нея има лозийски аген на пойнтърите на виждите, вика, но казва, виждите, вика, са малко доста скъпи и не толкова разпространени в България. Даже, вика, хората, които предпочитат, вика, полската виза, отколкото унгарската. Понеже унгарската при нея специфиците са други. Каза, самата територия на Словакия е по-малка и по-малко им е зададено като ден за лов на дивеч. Нямат такова разнообразие на дивеч в Словакия, за разлика от голямата територия в Полша. Доста неща ни разказа. Беше много щастлив, че, както той самия каза, едно куче ни събра.
Проведаме няколко часа разговор тук на масата. С Илия пиха по малко вино, аз карах на бира, хапнахме, замезиме с малко салатка. Общо взето разговор от 8 вечерта до полунощ, буквално. Доста умен, интелигентен човек. Андрей Мицов, мисля, че каза Мицов, му е фамилията, професор Мицов. И в момента съм си тук в лагера сам с кучето, чакам Илия да се върне от обзор с провизиите. Поръчам му една диня. Диня да донесе, да обстреляме с прашката, понеже аз от скука какво да правя, почна да пуцам с прашката. И една кутийка кенче бира, което само отворих последното и 2-3 глътки изпих. От третия път го нацелих и ето това е резултата. От около 20 метра, доста добра масивна дупка и то с малка съшма. Тия малките съшми разора всяки ще идват прекалено леки за тая прашка. Трябва да отворя големите 9 мм да пробвам, май ще търся нещо още по-голямо. Буквално като гелничка. Ето това е от другата страна, където се спря съшмата вътре. Ето тук след като беше изпразнена, нацелих още един път. От същото разстояние, но не можах да я пробия и явно се оказва влияние това, че вътре има тежест, създава някакво налягане. Та чакам бам, за да дойде, да донесе провизии, цигари, едно друго. Аз пия тук в кафенце. Се направих. В тая чаша, която закупих от Темо 750 мл, тя е повече като чаша за готвене. Обаче май до тук ще е с кафето, понеже са ми паднали някакви гадинки в чашата. Как да я пих? Едно кафе, сега Илия ще донесе и енергийни напитки. Така че общо взето ще имаме всичко необходимо, само да ви покажа. Там се обособихме едно друго, столчета. Ето там, само да погледна дали виждате, сме се опънали хамаците. Тук използваме като импровизирана кухня. Снощи ще сготвим и телешкото месо на газовия котон на бамзото. Не знам дали виждате, че съм обърнал камерата и не мога да обърна хубаво. Ето го газовия котон с чайника. Купим от Кръстова гора едно гилче, което се пукна. Бях заснел един 2-3 минутен клип от Кръстова гора, който може би ще кача на съвсем отделно видео. Не съм го прибавил, когато сборувах видеоклиповете за първия видеоклип, първата част от нашия поход, нашето странстване, понеже, както ви казах, остава много разочарован. Един дъртак, който явно е на бар от църквата там да се линтяйства и да се от църквата, се развика още на паркинга за кучето. Било имало навсякъде по пътя табели, че не са допускали кучета, всякакви такива, ни абсолютно никъде не видяме табели. Единствената табела, че не се допускат кучета, беше на входа на църковния магазин или на едната църква, ако не се лъжа, нещо е такова. Ни допуснаха с Майя, единственото място, където ни допуснаха с Майя да влезем напълно свободно, без да правят абсолютно никакви забележки, глупости, панаери и така нататък. Това беше Бегликташ, за което наистина е вала на хората, понеже на Бегликташ има два варианта да стигнеш с кола. Един е да оставиш колата на един паркинг, импровизиран такъв на около километър и 200 метра от Бегликташ. Другия вариант е да влезеш до самата каса с автомобила на Бегликташ. Има там бариера на долния паркинг, която си е отворена. Явно вечер я затварят, като се тръгват. Входа на касата за възрастни струва 5 лева, за ученици, пенсионери, студенти мисля, че беше 4 лева. Не ни таксуваха и за кучето, което също е прекрасно. Изглежда това е едно от малкото места, на които можете да отидете с вашите семейства, деца, дори самите ви домашни любимци и те да не са проблем. Друго интересно нещо, което мога да ви кажа, във Facebook има една група на почивка с домашните любимци, къде можете да
влизате в тази фейсбук група да разгледате. Наложи ми се да искам малко съвети за къмпинги с бунгала и така нататък. Южната част в Царево почти бяхме на път да видим дали има някъде свободно останало място да пренощуваме, понеже като въртяхме, докато намерим това място, където опънаме палатката под Царево, доста зор видяхме. Той Андрей доста често ходи там, вика, вие сте били, казва по-напред, ела тук! Казах, ела тук, ти на пътя идва кола. Лудо живото ще го набия накрая. Обещавам ви, ще и пукна ga за отбой. Идвай тук веднага, хайде! Ако не че обърна гръб да тръгна на друга страна, няма последваш. Много лудо живото. Много лудо живото. Припика тук на 50 места, маркира си територията и вече кой ще удеми. Я малко по-кротко. Трябва пак да и се карам. Тя тук си в свои води. Ем горичка. Ще видите в първото видео, първата част от нашето странстване. Господицата полудя се. Там на плажа между скалите на Царево. Много си подивя. Съм бъркал морето, Сопа Илия я вкара със себе си доста навътре в морето. Вика, от какво те е страх, вика, виж като подводница, вика, плува. По-бързо, вика, от мене плува. Ама вика, че не влизаш с нас, тя те гледа, вика, на брега и се иска при тебе и се цопа към тебе. Нали така, мила? Нали така, мила? Да, прекрасно ти, да. Да, красива моя, да. И аз много те обичам. Място е много хубаво, ето тук си опънаме. Не знам дали се вижда сега на камерата. Хамаците. Страхотно местенце намерихме, между другото. Той Илия го видя от пътя и заради скамейката. Вика, това е нашето място. Тук от другата страна имаме в съседство доста хора са се разпънали палатките, което ми е интересно, защо са се нагъчкали толкова много, като между нас и палатките има едно много хубаво широко място между дърветата, където да се направиш бивака едно друго. Буквално можеш футбол да играеш, поне да се биеш до спички. Ела тук, не отивай там да безпокоиш хората. Също има изградено огнище, даже гледам са оставили някой друго дърво, има и нацепени. Охо, до вечера ще си ги принеса. Аз съм пироман, искам да има огън, романтика. Майя! Тука! Айде! Не дей се заяжда с хората. Иначе Андрей каза, някъде наблизо е имало някаква чешма и хората изглежда там пълнат вода в едни огромни туби. И си правят слънчева вода. Илия ми звъни, приключвам, за да видя за какво звъни.